стъпка наляво. Имаме стъпка отзад, стъпка отпред и ни остава левия крак свободен. От тук имаме отскок, стъпка отпред, втори път, стъпка отпред и трети път, пак стъпка отпред. Айде от начало тук веднъж да го направим. Дани, ще те помоля, Дан, да застанеш, благодаря ти. Айде от начало. 3 и раз, и два, и 3, и 4, 5 и... Айде още веднъж за всеки случай, да не е случайно и продължаваме. 3 и раз, и два, и 3, и 4, 5 и... От тук имаме в посока на отворот 2 стъпки. С десния и с левия крак. И след това имаме стъпка, подскок, левия отива директно напред, втори път с другия крак подскок и трети път пак левия отива напред. Айде от начало веднъж да го направим. И раз, и два, и скок, стъпка, подскок, стъпка, подскок, стъпка, десен, ляв, едно, две, три от начало. Раз, и два, и три, и четири, пет, и шест, и седем, осем, девет от начало. Раз, и два, и три, и четири, пет, и шест, и седем. Айде музика, девет. Раз, и два, и три, четири, пет, шест, и седем, осем,